Преди всичко да са живи и здрави, както те, така и тяхните семейства. И дано новата година да им донесе много повече радост, отколкото тази. И така, към всички фенове на Берое, към всички старозагорци, към всички българи, пожелавам така да с този светъл празник да запазим топлина в сърцата. Ми пожелавам едно весело изкарване на празниците и една година изпълнена с много усмивки, щастие и любов. Нека са живи и здрави. Първо се изкарат така едни добри празници и през новата година да са здрави, което е най-важното, и да имаме много успехи заедно ние с тях. На първо място да са живи и здрави, да посрещнат коледните новогодишни празници с семействата, с приятелите си, да се забавляват, да могат да се радват на успехите на отбора, които минаха през изминалата година. Изпращаме една успешна година за Берое, спечелихме 2 купи в нея, мисля, че така имаха доста поводи за радост. Нека така да има здраве всички семейства, да хората да се обичат, да правят любов, а не война. Момчета, тук ще се постараем да ги радваме повече до година. Вече сме живи и здрави и новата година да изпълня така с повече успехи. Най-важното е да сме здрави, с много работа и труд ще постигнем наши цели. Пак важното е да сме живи и здрави, това е без контузии, без такива неща не може, но колкото са по-малко, толкова по-добре, това е за мен и за съотборниците ми. Другото е да повече успехи да имаме, професионални и лични. Все пак, нали, всеки гради кариера и семейство. Да сме здрави, да няма контузии, защото в футбол това е най-важното нещо, да сме здрави, а и към всички наши колеги, разбира се, от другите отбори. След това да гоним всеки матч победи, да радваме феновете. Все пак футбол е направен за феновете и това е радостта на народа. Пак да сме живи и здрави, както аз, семейството ми, на моите колеги, и повече победи до година. Веселе празнати, само Берое!